Проектът вече е одобрен от Националния институт за недвижимо културно наследство. Което така леко спъваше до момента изграждането всъщност на паметника. И предстои през тази или през следващата седмица защита в Министерството на културата вече на самия паметник като вид, като концепция, което авторите ще направят. След това вече всъщност ние можем да пристъпим към строителните работи. Необходимата сума за изграждане на паметника на Апостола на свободата е около 150 000 лева. Затова започва поредната дарителска акция за набиране на средства. До края на седмицата имаме осигурени доброволци, които всяка вечер от 17.30 до 19.30 часа ще разпънат чатъра, ще събират средства в кутия. Другия вариант за дарителство е продажбата на картички, на този плакат на паметника на Левски и съответно на портрета, който е направен. Картичките, както знаете, са 2 лева. Дарителския плакат ще бъде със стоеност 10 лева и портрета съответно 15 лева. Стана ясно, че авторът, който спечели конкурса, вече е започнал да извайва фигурата на Апостола. На практика паметника като паметник е започнал да се изгражда. Примерно една четвърт от височината му е изградена. Не ли говорим за самата фигура? Иначе за самото строителство ние помните, че се предпоставихме като задача още в началото на тази инициатива за 19 февруари да го открием и мисля, че това се продължава да бъде реалистична цел. От инициативния комитет търсят доброволци, които да продължат дарителската акция. На практика за 7-10 дена в момента имаме хора. Нали? Това са отпуски на децата и съответно имат, така има възможност да ги да я започнем. Ако има доброволци, ще продължим. Ако не успеем да поддържаме хора, ще подновим да речем в началото на септември. Имало заявено желание от строителни фирми да се включат благотворително с работа в изграждането на монумента.